Желаем ти усмивки. Весели запивки. Щуроти и безумни. Изтрезнявания трудни. Какво ли друго да ти пожелаем? Традиционното го знам. Здраве, щастие. Любов, пари. Махни тая камера, казах ти от тука. Офиса от работа да ври. Къщи да не се навират. Да не... Вкъщи да не те нервират, катаци. Картаджи никога да те не спират. Катаци. Полицай, не беше ли по-добре? Намисли си нещо друго ти. Затвори очи. Сега ти го кажи. Няма да те издадем. Пълна розичка с крем. Дано се сбъдне. 3G мрежата. А сега, честит рожден ден. Вземите само честит рожден ден е край. Това го каза добре, нали? Честит рожден ден. Тия всичко казаха. Честит рожден ден, скъпа Вили. Пожелавам ти все така да очароваш и вдъхновяваш хората около себе си. Честит рожден ден! Пожелавам ти всичко най-хубаво, както на теб, така и на цялото ти прекрасно семейство. Много поздрави и много обороти! Честит рожден ден. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Това за кой е? Честит рожден ден! Честит рожден ден, Вили. Честит рожден ден. Честит рожден ден, Вили! Честит рожден ден. Честит рожден ден. Честит рожден ден, Вили. Честит рожден ден! Хап, бебе, ха. Честит рожден ден. Честит рожден ден, Вили. Честит рожден ден! Честит рожден ден. Честит рожден ден. Аре бе, нали го казах бе. Честит рожден ден, Вили, всичко най-добре. Чакай, спрего малко. Спрего. Честит рожден ден, Вили. Чакай, спрего това. Честит рожден ден, Вили. Не бе, спрего това нещо си. Честит рожден ден. Уй, честит рожден ден. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Вили! А трябваше да си сложиш зъбите. Но позволете ми от името на моите другари и от свое име най-сърдечно, по-приятелски, по-братски да ви приветствам по случай традиционния голям празник. Айде, стига толкова. Айде.